Здравейте, наясно сте, че община Пловдив ще предложи вдигането на почти всички такси и услуги, след които и пътуване в градския транспорт и паркирането на синя зона. Билета за градски транспорт ще стане от 1 лев на 1,50 лв, а за паркиране на синя зона, вместо 2 лева за час, ще бъде 3 лева. Може ли да коментирате? Значи не съм съгласен с градския транспорт, понеже е нередовен и непостоянен. За синя зона съм за. Не е много за народа добре, ама просто е неизбежно. Всички цени се повишават, цени на ток, цени на горива. Трябва да се... Общината има толкова много задължения, които държавата абдикира. Да, както социални домове, както улично осветление, както много други неща. Както се повишават всички цени, няма как да е по-различно. Даже няма да е последно повишение, логично погледнато. Моето мнение е, че абсолютно всичко се вдигна в България. Е нормално, че и това ще вдигнат. Нормално е. За нас е лошо, но и умили друг избор нямаме. Всичко вдигнахме. Вдигнахме тока, вдигнахме водата. Сега не съм чул и билетите ще вдигаме. Тоест аз ползвам на 3-месечия карта. Горе-долу ме устройва. Сега като вдигнете и картата, значи вместо 48 лева ще дам 60 лева. Но като човек, който пътува с автомобил и шофира ежедневно и изпитва големи проблеми с намиране на място за паркиране във вашия град, считам, че сега от една страна ще се намалят местата за паркиране, защото хората не могат да си позволят тази цена, но от друга страна това е последен опит на общината да закърпи своя бюджет и то за сметка на обикновените хора. В крайна сметка човек ползва кола единствено и само когато ходи по работа за бизнес или нещо свързано с ежедневието му. Едва ли има хора, които се разхождат безцелно с автомобилите си в центъра на града. Не мисля, че решението е удачно. Така математическо изчислено, между лев и лев и 50 е 50% увеличението. Нима бензина се увеличил с 50%. И разходите на превозвачите са увеличение с 50%. Пловдив е един от малкото градове, където транспорт е в частни ръце, не е в общински, както е в Бургас, в Варна, в София. И не може да кажем, че сме доволни от транспорта в Пловдив. Абсолютно. Въобще не сме доволни от градския транспорт. Много време го чакаме. Изключително нелюбезен персонал. Да не говорим за отоплението в автобусите, изобщо под всякаква критика е автобуса, автобусния транспорт Пловдив.